Добър вечер, гледате Светът е бизнес в ефира на Bloomberg TV България. Аз съм Ивайло Лаков, а мой събеседник тази вечер е Мехмет Юмер, журналист и външнополитически анализатор. Темата ни, разбира се, е Турция и напрежението в източното Средиземноморие. Здравейте, господин Юмер, добре дошли. Здравейте, господин Лаков, благодаря за поканата. Благодаря ви, че сте в студиото. С различни анализатори разговарям и те казват, че поведението на Ердоган свидетелства за това, че той тества границите на търпението на Европейския съюз и на всички околни. Докъде е в състояние да стигне той? Приемате ли една такава теза? Склонен съм да приема и бързам да ви кажа защо. Преди това, само да вметна, че тук преди няколко дена върховният представител на Европейския съюз по външната политика Жозеп Борел изтъкна една много интересна теза, че в отношенията между Турция и Европейския съюз вече те са стигнали до кръстопът. И много зависи Турция в каква посока ще се движи, за да стане ясно как ще продължат нещата. От друга страна, той също каза, че има няколко държави, които предавам сега, не съм точно запомнил всичко, но че Русия, Китай и Турция са едни съвременни държави, които в известен смисъл възраждат имперското самочувствие и своето имперско самочувствие. Защо съм склонен да се съглася с подобна теза? Нали си спомняте, че след Първата световна война, усещайки или по-точно Хитлер как тества в Мюнхенското споразумение и как Чехословакия части от Чехословакия всъщност са договорени в това споразумение и Невил Чемберлейн, когато се връща в Лондон, смята, че той е подарил мира на света, но той дълбоко греши, което става по-ясно от по-нататъчните действия на Хитлер. Всъщност, тук аналогията мисля, че не е неуместна. Напротив, според мен, тя е много уместна и пасва на историческото време в момента, че Ердоган тества нервите на и регионалните сили, и в лицето на Брюксел, нали, в лицето на Брюксел Европейския съюз, защото един от лакмусите беше кризата с бежанците. Ердоган видя, че Брюксел се огъва, тогава ето сега ще продължиме с доктрината си на отечество. Бързам да така вметна и тази фраза, това е всъщност един термин, концепция, съвременна концепция за териториалните води на Турция. И знаете вече, миналата година към края те подписаха с ФАЕС Алсарач едно споразумение за разпределение на териториалните води, изключителна икономическа зона и така нататък. Защо го казвам? Защото е много важно да отчетем следния факт. За първи път с тезата за синьо отечество. Синьо отечество явно по това за морето и морските граници, в които Турция не приема, нали, не приема за справедливо постановките от Лозанския договор през 1923, че тя може само на 3 мили да се отваря и оттам нататък не може. Тя счита, че всички тези острови, които са дадени на Гърция, са изключително несправедливи, защото всеки остров има свои териториални води, което Анкара, съвременна Анкара, отхвърля, но сега отхвърля, за разлика от 2006-та, когато е пусната в обращение фразата «Синьо отечество». Тази теза беше поставена там на лавиците да бере прах, така образно казано, защото Турция вървеше в една друга посока на развитие за преговори за членство в Европейския съюз. И де-факто тогава никой не говореше за тази теза за синьото отечество. Тоест, тогава Турция не правеше действия или не предприемаше действия, противоречащи на външната политика на Европейския съюз. Тя до голяма степен спази и критериите от Копенхаген и така тръгна в една по-съвременна, по-модерна посока. Сега обаче членството не стои на дневен ред изобщо. Изобщо не е на масата това членство на Турция в Европейския съюз. Докъде е готов да стигне президент Ердоган?
Това е голямата въпросителна, защото и вътре, и навън, само че вътре анализаторите вече така, как да кажа, пригласят в един хор. Особено в тия мейнстрим медии не може да се чуе друг глас, освен защитниците на тезата за синьото отечество. Това в момента, което слушаме от страна на турските анализатори, които, пак повтарям, пригласят особено на риториката на турския президент, тезата, която те застъпват, е, че има едно несправедливо решение още през 23-та в Лозана. А това е много рисковано. Това фактически тласка Турция към едно приключение. Защото сега тези, които твърдят в момента, че трябва Турция да се отваря вече в Средиземно море, че фактически тя има право, примерно, ако от този особено цитирани остров Кастелоризо, който е само на 2 км, да речеме, от турската граница, не може да бъде оставено на Гърция, която е около 500 км на разстояние от този остров и претендира, казват те, за териториални води. Фактически, това е приключение, защото според мен, ако се поставят под въпрос тези клаузи на Лозанския договор, което, забележете, нито Ататюрк, нито след него и Нину не се е поставило по такъв начин, ами, в тази последователност вие фактически повдигате неща, които аз затова се съгласих и в началото с тезата постановки, които не е ясно с какъв край ще и какви последици ще доведат. Това е много голямата въпросителна, докъде Ердоган ще стигне в вашия въпрос. Нали? Не знам докъде ще стигне, но смятам, че е притеснително да се поставят под съмнение клаузите на Лозанския договор, където ясно е описано 3 мили Турция може да прави проучване. Сегашните казват, особено сегашните защитници на тезата или доктрината синьо отечество, това е несправедливо. И фактически вие знаете, че веднага след като Турция и Либия подписаха, Египет и Гърция също подписаха свое споразумение за проучвателни там. Това сме го обяснявали и друг път, но според клаузите на международното морско право, изключителна икономическа зона са онези води, които са на разстояние до 200 морски мили, което е малко по-малко от 400 км навътре в морето. Проблема в Средиземно море е, че има много острови и че разстоянията са много по-кратки. И всъщност Турция има по силата на международното морско право, има право да претендира за този район, но по същия начин има право и Кипър и Гърция. Турция не е подписала този договор, това споразумение, защото след 74-та офанзивата в Северен Кипър, Турция както влиза, така и не излиза от Северен Кипър. Това е ясно. Само че, виждайки това обстоятелство, Гърция започва да въоръжава част от островите. Фактически тези острови принадлежат на Гърция. Само че те не са регламентирани в Лозанския договор, тъй като те са групи от острови и не са точно, аз бройката не ги знам. Те от около 150 групи острови, които може би възлизат на 4-500 мънички така сухоземни части, както и да е. В Турция не е страна първо по споразумението за международното морско право, мисля, че от 82-а. Тя не го подписва с този аргумент, че Гърция въоръжава част от островите. Да, Гърция въоръжава, и което е пък в противоречие с клаузите от Лозанския договор, но от друга страна вие споменавате за изключителната морска зона, да, само че в момента виждаме какви провокативни ситуации се получават. Примерно, когато гръцкият президент отива в Кастелоризо, Турция приема това за провокация. Нали си давате сметка, че темата не е само за
изключителна икономическа зона и в която Турция свободно, както тя иска и си приписва сега правото. Значи в риториката, особено в медиите, като гледате господин Лаков, сфери на влияние, доктрината Сини отечество, надмощие, такива фрази, които не ми вдъхват много оптимизъм в случая. Това се завъртя и продължава на така висока скорост. Кажете директно как оценявате шансовете за въоръжен конфликт, да пламне искра, да стане горещо. Един анализатор написа, той не го разясни много, но заглавието беше: един час конфликт ще е достатъчен за Ердоган. Сега, един час горещ военен конфликт ли имаше предвид или някакъв инцидент може би, защото пък Дивелт пуснаха един материал, в който се твърдеше, че президентът Ердоган е разпоредил да има някакъв инцидент без жертви. Сега, доколко е вярно, как медията трябва да обясни? Не ние. Но стъпвайки върху тази база, явно президентът Ердоган е пак притиснат до ъгъла от икономически проблеми вътре в страната. И както видяхме в поредица от, ако ги наречем експанзионистични, няма да е грешно, но от друга страна турската официална външна политика го обяснява с факта, че в Сирия е навлязла, за да изключи сливането на кюрдите и така да омаловажи опасността от получаване на някаква по-сериозна опасност на нейната граница. Но фактически, когато има едно притискане до ъгъла, сега преди избори го видяхме на президентските избори, Маслинова клонка, операция Маслинова клонка в Сирия. Така че всичко това показва едни вътрешни проблеми, които търсят отдушник навън. Точно не знам дали ще навие пружината до край, но явно не се изключва един кратък малък инцидент да се получи. Може. Българският премиер Бойко Борисов разговаря с президент Ердоган преди няколко дни по телефон. Няма достатъчно информация. Какво са си говорили според вас? Особено това, когато се чете през съобщенията на или през центъра на Министерски съвет, не може да разберете. Те са много изчистени, изгладени. До степен, че по-добре да ги няма. Да, абсолютно, но в крайна сметка ние знаем, че единственият партньор, на който президентът Ердоган разчита, е България в Европейския съюз. Под някаква форма, дали може да се каже застъпничество, не знам, ние едва ли можем така да си поставим тежеста. Фактически, до сега Анкара е използвала София, официална София, като мост към Брюксел и в този ред на мисли може да разсъждаваме какво биха били взаимоотношенията, но виждайки вътре в Турция какво се случва, може би Турция трябва да си и привлече съюзници под някаква форма, защото тя е сама във всеки аспекти в пълния смисъл на думата в тази политика регионална. Когато беше повдиган въпроса за по-твърда позиция на Европейския съюз спрямо Турция и спрямо Ердоган, 5 държави блокираха това решение. Една от тия държави беше България, но друга държава беше Германия. Всъщност истинския опит да се посредничи между Европа и Турция идва от Германия, според мен. Докато Франция е много по-радикално настроена. Франция веднага проведе военни учения заедно с Гърция в Средиземно море. Да, и не е отдавна това вътре в Турция малко така смехотворно ми прозвуча, когато НАТО направиха учения и с Гърция пак. Те изтеглиха своя кораб, сондажен кораб в Анталия. Той излезе у нас, нали? И казаха, че е било в рамките на
рутинните прегледи и фактически някакво зареждане. Пак с горило, доколкото аз знам, те им носят с други танкери горилото, но както и да е, това беше обяснено по този начин. Само, че не само, да, Франция отделно от друга. Сега, турската, как да кажа, позиция, но неофициална. Въпросът е как турските анализатори гледат на Франция в този регион. Те смятат, че Турция сега навлиза в африканската територия. Те твърдат, че да. И Франция няма интерес. Казаха, от конкуренция. Казаха, че реакцията на Франция била истерична. Ама нека да си спомним в Корсика, тук пак не отдавна преди. Имаше среща в Корсика, да, на МЕД-7, така наречената там група Макрон, МЕД-7. Какво каза? Ние нямаме проблем с турския народ, но наистина ми е трудно да контактувам с Ердоган. Даже и Марин Лю Пен после подкрепи тази позиция на Макрон. Сега има различни тези. Едни са в посока, че Макрон иска да във вътрешната политика да покаже, че той е автентичният лидер, който успява така да ограничи лидерите на политическия истемизъм. Защото ние тук си говорим за НАТО, средиземноморски, изключителна икономическа зона, но в друга степен не трябва да изпускаме това. Аз го вкарвам вече в анализа. Политическия ислямизъм и ислямистски елемент въобще, защото вижте в Египет как бяха поощрени от Турция мюсюлмански братя, Мохамед Мурси, вече покойник, той падна от властта след 90 месеца, но фактически тук има и такава заигравка, може би, от страна на Макрон. Може би някои наистина го анализират като по-скоро спечелване на дивиденти вътре във вътрешната политика. От друга страна, пак повтарям, Ердоган обаче остро реагира на Макрон, като каза, да, ти ще имаш още много проблеми с мене. Това му беше отговора от изявлението му в Корсик. Така че на този етап Турция вътре говори за една. На български не мога да го преведа, но те го говорят за една ценна самота. Не е много удачен превода. Въпросът е, че Турция е сама, но тя е права в своите искания. Тоест, че във външната политика тя е силна. Даже има тези защитници на този, който е автор, адмирал Джихад Яйджи. Автор на три книги за доктрината Синьо Отечество, които са много популярни днеска в Турция. Той казва, днеска сме силни, ние трябва да развиваме, даже има един проект за местно производство на кораби, които им дават, т.е. Турция сега се уповава на своите сондажни кораби и своите сейзмологични. И все пак, понеже вървим към финала на нашия разговор. Турция е много силна държава. Турция е регионална сила обаче. Не е глобална. Все още. Може ли да си позволи Ердоган да бъде съвсем сам? Той се конфронтира с Съединените щати, конфронтира се и с Европа, конфронтира се по линия на НАТО с други държави околни. Докъде ще доведе всичко това? Мисля, че няма как да спре. Един журналист беше сега, понеже в интернет пространството бяха изтикани всички качествени журналисти, но те хубавото е, че поне продължават да развиват дейност. Там и беше написал, че главоболието на Турция няма да мине без да се така преосмисли политиката на управляващата партия на справедливостта и развитието. Тоест, тук вече виждаме как опозицията също подкрепя доктрината за синьото отечество. Тоест, освен прокюрдската партия на демократичните народи. Как да се промени тази политика, ще продължава по този начин. Аз така виждам нещата, докато не се преосмисли коренно. А коренно трябва да се преосмисли. Турция трябва наистина да бъде в
добра икономическа ситуация, тя не е в момента. Вие казвате, хубаво, да, регионален играч. Сега, от една страна с НАТО имат... На Америка ги изключи от F-35, но те пък заложиха на S-400 от една страна, което не е едно и също. Фактически, много зависи от позицията на турския президент Ердоган, как ще реши да закрепи властта си. То до голяма степен и до там опират нещата, в крайна сметка. И до едно друго важно нещо. След опита за преврат 2016-та, пронатовските генерали в голямата им степен бяха вкарани в затворите. Сега има едно по-силно крило, което надделява в армията и то е проевразийско настроено. Така че и в този вектор ще бъде решаващ, може би, за по-нататъчната турска външна политика. Проевразийски вектор. Има точно така. Те точно това хвалят. Дали? Нищо, че Америка ни... Даже те подозират дълбока конспирация в F-35, че техните програми контролират... Тоест, нищо, че Америка ще им продава те F-35. Условно говорим, който си купи такъв самолет F-35, няма да е независим, а има някакъв команден център в паметта, който винаги ще отчита данните в един сървър и оттам ще ги наблюдава. Тоест един генерал каза, нека гърците да ги купуват, на нас не ни трябва. Турски генерал имам предвид в едно телевизионно предаване, защото нали, подозират и такива. Как да го обясним? Закодирани... Да, разбира се. Да. Разбира се всичко. Да. Достатъчно ясно. Ето това е всъщност определящото външната турска политика към момента. Благодаря за анализа, който направихте. Желая успех. Мехмет Юмер, журналист, гост за студиото на Света Бизнес.